Здравейте! Времето днес е страхотно отново. С Тоби дойдохме в парка да си направим крачките и след това ми чака много работа вкъщи. Имам да снимам. Изкарала съм доста дрехи, които не нося. Искам да ги наснимам и да ги изпратя, да ги пусна за продаване в Vinted, този ап, в който продават дрехи. И също днес съм решила да организирам гардеробите на Никол, защото изкарах доста дрехи, които вече са подходящи за нейната възраст. И сега много останаха нещата, няма място и трябва да организирам нещо. Ще ви държа в течение какво се случва. После ще пусна видеа, за да видите крайния резултат.